щастлив Динго Зандана, или, както аз го наричам, моето време. Преди бях надзирател в затвор с засилена охрана и още имам белези от електрическия стол. Беше посред нощ и мислих, че е туалетната. Случва се. Да ли покажа ли? Не. По същество, няма измъкване. Всички изходи се охраняват. В Динго Зандана има две прости правила. Без приказки и без телефони. И явно без вода за уста. Не позна, ползвам оцет за гъргара. Защо? Ще бъдем под пълна блокада през следващите 3 часа и те започват сега! Хей, получих сигнал за спешна мисия от господин Девънпорт. И какво ще правим? Хора, Пери каза без приказки! Извинете, тук има двама, които говорят. Сега ви спипах! Дай ми телефона! Някой друг да крие въшки? Фло, Бранди, трябва да ги претърсим. Хайде, момичета, преджопване и претърсване! Ще престанеш ли? Какво си мислиш, че искам да се кача на гърба ти? Лио, къде са всички? Изпратих сигнал за мисия, никой не се появи. О, задържаха ги след училище. Вероятно ги преджопат и пребъркват в този миг. Преджопването не е зле, но пребъркването е гадно. Има подземно изтичане на газ и специалният екип не може да го овладее. Трябва Адам, Бри и Чейз да го спрат. Нека помогна. Много забавно. Говоря сериозно. Ако това вещество избухне, ще изпрати силно токсичен облак газ в атмосферата. Трябва да кажа на директор Пери да ги пусне. Нали споменах силно токсичен облак газ? Какви ги върши с телефона ми? Умри, ядосан гълъб, умри! Не отговаря. Не мога да чакам. Виж, вземи бележката и я занеси на директор Пери. Кажи й да пусне Адам, Бри и Чейз. Еди и аз отиваме в подстанцията да отчетем нивата на газа. Хоу! Вземаш него на мисия, а мен не? О, нищо лично. Просто мисли, че си безполезен. Тръгвай!